То почти никой не го е спазвал това нещо. Така че сега в последно време се концентрира вниманието именно и към този показател. А освен всичко друго, се обръща много голямо внимание на конкурентно способността. Това е съвсем ново явление в мониторинга на икономиките на отделните страни членки, което, за съжаление, мисля, че е един от показателите, по които ние не сме много силни, по всичките други сме първенци почти. По този начин се наложи извода, че са необходими и допълнителни действия. Създадена беше и комисията Ван Ромпой, чиято цел беше да ревизира в някакви граници пакта и да даде пояснения за ръководствата по прилагането му. Обсъждането още не е завършило, но общите насоки са, че недостатъците се появяват по-скоро от гледна точка на реализацията, отколкото на вътрешната конструкция на пакта за стабилност и растеж. Паралелно с това се водят и преговори за повишение на качеството и оценката на държавите и намаляване на риска от спекулации на свързаните финансови пазари. От самото начало се налага мнението, че трябва всичките тези изисквания да бъдат прилагани към 27 членки на Евросъюза, тъй като има лошия опит при сключването на Маастрихтския договор, че тогава всъщност на Великобритания не бяха наложени санкции, а те трябваше да бъдат понесени от другите страни членки. Обсъждат се промени в три основни компонента в бюджетната дисциплина, макроикономическите наблюдения и управлението при кризи. Започвайки с финансовата дисциплина, приоритетно се явява повишаването на качеството на статистическата отчетност. За съжаление, отново като лош пример се дава статистиката на Гърция. Знаете, че тя не е информацията, която нейните отчети съдържат, не бяха да достоверни, за да може да се направи достатъчно оценка на ситуацията. Първата реална стъпка на Ван Ромпой беше създаване на Европейския икономически семестър. В хода на този семестър започнаха да се следят всички бюджетни показатели. Сроковете за представяне на програмите за стабилност и конвергенция бяха изменени. Целта е наистина да има един превантивен преглед на бюджетите и поради това се появи изискването те да бъдат представени за нотификация предварително. Във връзка и с предходната статистическа информация, казах за качеството на статистическата информация всъщност, нека си припомниме, че имаше посещение на Евростат и в България, което всички знаем с каква оценка приключи. Целта горе-долу беше изпълнена на това, което се изискваше от нас. Не горе-долу, ми напълно беше изпълнена. За засилване на бюджетната дисциплина, комисията има намерение да стигне още по-далеч. Държавите членки да разработят правила и процедури за реализиране на мониторинг на всички тези показатели. Високия или бързо растящ дълг може да доведе до сериозни проблеми, оправдавайки увеличаването на дефицита. Въпреки че договора съдържа задължение относно дълга и дефицита, на практика наблюдението е повече върху дефицита, а не толкова върху дълга. Казах ви, че тази тенденция се обръща напоследък. И тенденциите трябва да се разглеждат и в перспектива. Това, което ви казах и споменах с създаването на семестъра, на икономическия семестър. Диспропорциите в икономиките на Европейския съюз се основават на няколко проблема, възникнали в няколко страни. Държави, които са имали преди това високи темпове на икономически растеж и изведнъж рядък спад на темпа. Държавите членки трябва да поправят икономическите си политики на време и значителното влошаване на външните позиции и загуба на конкурентна способност трябва решително и щателно да се преодолеят. Разбира се, добрата профилактика на системата няма да реши всички проблеми. Наистина фундаментално е да се поддържат и финансовите механизми, които бяха създадени във връзка с кризата. И то във връзка точно с отново да се подкрепи икономиката на Гърция. Подчертано е абсолютно категорично, че те не са подарък за гръцкото правителство, а това е един начин да се види как трябва да се действа в условия на криза във всяка една страна членка от тук нататък. Би бил опасен сигнал за пазара да се премахне този буфер. Механизма на управление на кризисни ситуации трябва да избягва кризите без да създава и опасност. От друга страна,
Частните кредитори не взеха участие в разпределението на отговорността. Това е мнение, което се изразява в Европейската комисия. Не е мое мнение, не дайте да ме гледате лошо. И е факт, между другото. Примерът, когато се даде примера с това, че не трябва да се отчитат като дефицит парите, които се дават за реформа в пенсионната система, беше даден като контраргумент, именно, че в условията на криза парите, които бяха налети, беше използван израза в банките, не бяха дадени за реформа. Мисля, че няма да опровергаете тази теза. И в заключение, ме позволете да подчертая следното, че няма да имаме нужда от целият този разработен механизъм, ако една строга бюджетна дисциплина не е наложена във всяка една държава членка. В манталитета на правителствата, парламентите, пресата и на цялото население. Тоест, изисква се участието на всички страни в процеса, за да бъде постигнато това като финансовата стабилност, като задължително условие за икономическото възстановяване. От своя страна мога да ви уверя, че правителството и управляващото мнозинство прави всичко в тази посока. И да благодаря наистина за стабилността на банковата система, която е в основата на постигането на финансовата стабилност.